Кирил Стоянов, здравейте! Къде се намираме в момента? В момента се намираме на едно много специално място, една природна пирамида, намираща се в Гребен планина. Тази планина съм уверен, че много от хората дори не са я чували, но има невероятна енергия и има нужда от преоткриване. Пожелавам на хората, които идват в Западна България, да се докоснат и на физическо ниво до тази Гребен планина. Достъпна ли е планината? Прехода какъв? Някои места са достъпни, но места като тук, където сме в момента, на тази природна пирамида, все пак човек трябва да има малко по-добра физическа форма. Не е за всеки. Разстоянието не е голямо, но е по-труден маршрута. Самата цел на това наше идване тук беше именно да получим повече информация за това място. Както видяхте в групата, повечето бяха учители по личностно развитие или така речете мастери, с цел да се получи повече информация. Имаше доста интересна информация за мястото. Една от най-интересните е, че това е много древно място, древно, използвано още от предишните цивилизации, преди човешката, дори преди атлантите. Оказа се, че била много свещено място при Лемурия, когато е била земята Лемурия и са живели лемурийци, така наречите великани, хората, които са били високи по няколко метра. Това е било свещено място и се наричало Златната планина. Тук се събират позитивни енергии от различни места. Всъщност на върха на тази природна пирамида е центъра на различните енергии, които идват. Невероятно силно място. Не е необходимо човек да е мастер или учител, за да дойде на това място и да го почувства. Най-важно е да има желание и добра физическа форма. А има ли връзка между различните енергийни места в България като това място? Разбира се. Основната цел на енергийното място е да прочиства негативните енергии, които са в региона, от хората, които ги посещават. На много места по света духовни богати хора строят изкуствени пирамиди с тази цел, именно да пречистват негативната енергия, където има повече събиране на такава. На това място е специално природата го е създала като място. Не е необходимо никаква инвестиция допълнителна. Но е необходимо човек да е отворен към това място. Ако е на ниво първа чакра, само на материално ниво, най-вероятно може да го посети като турист, да се наслади на прекрасната гледка, която виждате, но нищо повече. Когато е на по-високо ниво на съзнание, ще усети истинската същност на мястото, което в края на краищата ще допринесе и за неговата позитивна трансформация. Много хора отварят нова страница в своя живот, след като се докосна до подобни места. Въпреки, че преходът е около час пеша, видях, че една част от групата остана долу по различни причини, най-вероятно. Мястото ли не ги допусна? Една от физическите причини, че, пак казах, мястото, разстоянието не е голямо, но е по-трудно достъпно. И човек трябва да има добра физическа подготовка, за да бъде до него. Дори и тези хора, които не успяха да се качат днес, при следващия път, шансовете са много добри да го изкачат догоре. Всичко идва с опита. Когато не се получи първия път, човек не трябва да се отказва, да опита втори, трети, четвърти, пети път, ако трябва. Да прояви характер, накрая ще се получат нещата. Не трябва да се отчаиваме или да се отказваме бързо, защото големият успех, той идва с постоянство и с вяра в себе си. Без тези неща, човек не може да достигне до голям успех. Образно казано, хора, които идват от подобни места, са като, като светлина. Където отидат и там има мрак, просто мрака изчезва в присъствието на такива хора. Това е образно казано. Винаги носиме светлина с нас.
колкото е по-силна, толкова е по-обхватна. Може да осветиме повече места, да допринесеме за положителната промяна на повече хора. Няма случайности в нашия живот. Просто човек е добре да гледа знаците, които му се подават. Когато му дойде нещо като вдъхновение, да не се остави ума да го разубеди, а просто да го довърши до края това вдъхновение. Всичко, което зависи от него, да направи. А когато човек е на по-високо духовно ниво, не му трябва убеждение или много да му разказваш за определено място. Просто интуицията му подсказва, че той трябва да отиде на конкретното място. Затова колкото повече хора дигат своето ниво на съзнание, толкова по-добре за цялото общество. Защото тогава ще отстъпват злобата, гнева, агресията, ще идват с по-голяма сила любовта, приятелството, състраданието, нещо, което ни е дадено, но липсва като цяло. Много хора, които са преуспяли на физическо и на духовно ниво, обръщат внимание към хора, които имат нужда от подкрепа. Защото всички сме едно цяло. Всички имаме най-съща божествена искра. Но имаме различна карма. И добре на тези хора, които са на по-високо ниво, било материално или духовно, ако имат вдъхновение, разбира се, защото имаме и свободна воля, да помагат на хора, които са в беда в момента или отработват трудна карма. Това нещо, което правиме на другите, то ще се връща и към нас. Дали го осъзнава човек или не го осъзнава, това е личен избор. Но винаги, когато правиме нещо за другите, ние всъщност го правиме за себе си. Видях и, че голяма част от групата получиха информация от обществен и от личен характер. Така си отговарят много и на личните проблеми, които имат. Да, но когато идват по-големи групи, е добре в групата поне да има един учител, който да води процеса, за да получат подобна информация. Ако хората дойдат с туристическа нагласа, да получат такава информация е много малка вероятността. На такива места обикновено е добре да се ходи с учител по личностно развитие, за да може да покаже неща, които не биха могли да видят хората, когато са сами. За хора говоря, които са на по-ниско ниво на съзнание сега. Видяхте, че има учители тук, където малко им трябваше, за да получат информация. Те много хора ходят на такива места, не знаят точно защо са дошли, но знаят, че са на точното място. Именно от съзнателна гледна точка е това, че получават ценна информация и от личен, и от служебен, и от битов, пък и от глобален аспект. Всеки човек е с божествена искра. Просто някой е по-напреднал, по-стара душа е, повече инкарнации има, прераждания, при друг е по-малко. Нормално да по различен начин да реагират. Но самия факт, че видяхте, всички са доволни от това място, някои и обещаха, че ще идват пак. Разбира се, това не е единственото място, но това е от местата, където са били забравени до този момент. Места, които са пренебрегвани. Вие видяхте тази планинска пирамида, се вижда от няколко километра по пътя, от който се движихме. Хората казват, много е хубаво и го отминават. А важното е човек да спре, ако има желание да дойде до това място, да остане за момент, дори да не медитира, дори да не се занимава с духовна практика, просто да релаксира на това място. Тогава би получило и повече лична информация. Много хора, които идват на енергийни места, които дори посещават църкви, джамии, храмове, където са свързани с различните религии, обикновено отиват да молят нещо за себе си, да искат за себе си, да искат за свои близки. А всъщност пазителите, които са на подобни места, енергийните, духовни пазители, светците, които са в различните храмове, на различните религии, те също имат нужда от любов да им се даде. Също имат нужда от позитивна енергия. Защото те също по един или друг начин поемат негативизма на милиони хора. И когато човек дигне своето духовно ниво,
разбира, че на такива места трябва и да отдаде, не само да вземе. Да спази един от основните вселенски закони за отдаването и за получаването. Обмяната на енергия. Точно така. Когато само взимаме или само даваме и нарушаваме този закон и се получава дисбаланс в нас. Но човек се учи. Ако не този живот, имам и други прераждания. Но в момента сме голями късметли, защото знанията, които са били скрити в миналото, в момента са ни пред нас. Има толкова много учители, които могат да бъдат от полза за хиляди милиони хора. Но човек си иска само да се възползва от тази възможност. Защото при не всяко прераждане имало такива шансове. Даже при много малко прераждания до сега, откакто съществува съвременното човечество, е имало. Обикновено са били войствени времена, били са първобитни времена. Сега навлизаме в периода на духовността, или от санскритски наречен Сатия Юга. И човек, и да иска, и да не иска, трябва да се промени, да дигне своето духовно ниво, иначе ще се чувства некомфортно в съвременния свят. Няма да бъде щастлив. В групата видях и хора, които се страхуват, които се притесняват. Какво може да кажем за тези хора? Виждате, че те се притесняваха и страхуваха, когато се качвахме. На слизане страх нямаше. Обикновено страха изчезва, когато човек придобие информация. Когато нямаме информация, тогава се появява страха. Затова препоръчвам на всички, които гледат този клип, да се информират за нещо, преди да изберат да се страхуват от него. Получим ли информацията, на 100% страха изчезва. Следващите планове на Кирил Стоянов? И Кирил Стоянов, той си върви по неговия си път, както и всичките хора си върват по техния. Старая се да бъда полезен на тези, които имат нужди и желания от моята подкрепа. Както виждате, много от учителите, които видяхте тук, преди няколко години, ако бяхте говорили с тях, щеха да изглеждат по друг начин. Разбира се, човек си носи учителския потенциал в себе си, но по някой път е необходимо учител да го събуди този потенциал. Защото той може да закърне и да не се развие. Това нещо е до тук. Виждате едно флагче, което сложи групата. Ето, това е девиза на Кирил Стоянов, както девиза на стотици хиляди духовни хора по света. Ако не можем да помагаме винаги, можем винаги никога да не нараняваме. Мастър Кирил Стоянов, благодаря за отделеното време. И аз ви благодаря за доверието.